Хало! Бях на фризьор току-що. Днеска цял ден обикалям, сега отивам на зъболекар. И си имам прическа. Много интересно ми я завъртя. И бях и на доктор днес, на профилактичен преглед. И на какво ли не, подготвям се за заминаване. Сега отивам на зъболекар. Това е последен ден в България. Супер много и силни емоции, смесени. Усещам, току-що изпратих от гарата един човек и имам само да стегна малко багаж и колкото и да го отлагам, трябва да тръгна се някога. За първи път в живота си имам какво да губя. И нещо хубаво. Реално не го губя, но никога няма да е същото. И имам чувство, че има нещо общо и с възрастта, защото като си по-малък си по-склонен на промяна. Не, че съм на 150 години, но различно е. Сега отивам да се сбогувам с морето. Не защото нямам повече да го видя и да дойда тук, просто никога няма да е същото вече. А ми харесваше. И харесвах този живот тук. Радвам се, че го имах, но се радвам малко и че свърши, защото това е възможността за... Дава ми възможността за моето ново начало, което така или иначе трябваше да имам където иде. Защото трябваше да порасна и да започна да работя все някога. И моето време дойде също. Отивам на морето. На хората, които следят моите влогове и са с мен в тези емоционални моменти, в които решавам да не съм сама, да ги споделя с вас. Благодаря. И изключително красиво вече започва сезона и това е любимото ми време по принцип. Съжалявам, че няма да имам възможност да легна на този плаж този ден днес и може би това лято изобщо, но ще се върна и ще ходя и на други места. Надявам се само да не съм изтървала някакви хубави моменти, но това е моят шанс да порасна изключително много и отивам. Хайде сега отивам да си потопя краката в водата малко и да остана насаме с морето.